Къде ще ходим с моята женичка днеска? Порто Тимони. Да. Готови сме за още едно приключение до Порто Тимони, където четох, че и ни казаха също, че е доста каманак по пътя, затова аз поне съм си подготвил най-сериозните планинарски обувки. Ето ги. Да видим как ще оцелея с тях. Това ни е гледката за сутрешното кафенце. Иначе се намираме в селото Афионас, което е точно над Порто Тимони. Малко е трудно стигането без кола, но не е невъзможно с автобусче от Корфу до Агиос Георгиос, което е тук долу, точно на плажа. Афионас е на един холм и е точно до Порто Тимони. Има около 25-30 минути ходене по едни каманаци. А там долу няма нито барчета, няма шезлонзи, няма нищо. Изключително диво място, но много посещаемо от туристи. Ние пристигнахме тук в около 11 сутринта вчера и вече имаше, паркинга беше пълен, беше пълно с коли, а то е едно много малко селце буквално. Няма нищо, няма дори и магазин, има няколко ресторанта с гледки, където ще отидем до вечера. Взимам и дрончето за малко хубави гледки. Все още няма никой по пътеката, затова си позволяваме такива спирки. Иначе отсядаме... Къде отсядаме? Някъде. Е, тук, май, зад тази сграда. И вчера, като пристигнахме от Агиос Георгиос тук в Афионас в 11 часа, тук на входа на пътеката за Порто Тимони беше страшен гъч. Беше пълно с коли. Паркинга беше претъпкан. Направо беше ужас, затова викаме сега да тръгнем по-раничко с моята женичка, за да успеем поне снимки с дрона нещо да направим. Препоръчваме да се отседне в тази част, а не в тази, защото е много ветровито.
въпреки че тук има повече пчели, но там вятъра наистина беше много силен. И водата е доста студена, между другото, поне началото, средата на август. Не знам как е през другите месеци. Изобщо не съм снимал по пътя, защото направо беше смърт. Това качване, колко часа? 2 часа ли? 2 часа на обяд, най-голямата жега, катерене. Беше супер по каманака. Мери за малко да хвърля топла. На нищо не прилича в момента. Прибрахме се и направо лягаме да спим. Т.е. първо ще изкъпем и тогава нещо ще легнем, ще излежим, не знам. Ще хапнем нещо, че направо сме дроп. Хубаво беше плащето, иначе просто е много гъчканица. Може да дойде малко в повече и водата е студена, тя не можа да се изкъпе хубаво. Аз си поплувах бая. Но трябва да си има предвид, че не трябва да се ходи с чекли в никакъв случай. Трябва да се има предвид, че водата е студена. Ако някой не обича студена вода, като тази госпожа, може би трябва да си потърси друг плаж. Или да преглътне и да се потопи в студената вода. А ние се връщаме обратно на тази страхотна гледка, ако се вижда изобщо нещо. И за днес казваме чао! you.